Хора, аз съм Дени и днес завършваме с Brawl Stars. Не знам от колко време не сме правили видео на Brawl Stars, ама айде да видим. Добре, отиваме в YouTube. И гледаме. Отивам си в канала. Така. Моите видеоклипове. Така. Видеоклипове. Пак пускаме тоя. Последния клип. И сега сме видяли от кога не сме играли Brawl Stars. Не сме играли Brawl Stars от 1 месец и не сме снимали на Brawl Stars. И сега се завръщаме. И сега ще играем, ще вдигаме джемовете. Аз съм 118, тук ще взех 10. Ето. И сега ще играем с Showdown с Бъс. Той ми е на първи ранг. И сега започвам. Мале, добре и малко колко се нервих, че тя само излизат от вратите на Brawl Ball. Много неща. И преди да започнем, абонирайте се за канала с камбанката и дайте един лайк. За да стигнем 50 абоната. Сега убих един. Абе, тия много бързо умират, бе. Така, убийци и ти. Аз съм такъв добър на соло шоудаун с Бъс, защото тия са на големи нубари. Окей, нямат мастерите. Е така, защита. Ара, бе. Оставим на 1200, бе. Хора, представете ли си го това, бе? Оставим на 1200. Я, и тебе ще та замръзна, бе. Аз съм Франк. Айде! Сега остава още един човек и едно в едно. Мале, жалко, че си загубих миналия канал. Какви видеоклипчета съм правил с 83 абоната. Аре, ето го! Ето го последния човек. Е така. Това нещо смисъл. Ай, 2116 ми удари по това. Няма, бе. Ала ми. Айде! Аре, още! Разбихме ги от бой. Втори ранг. Ние можем и да вдигнем днес Бъс на 10-15 ранг, не знам. До кога ще го снимам това видео, ако вдигам на 20 ранг Бъс? Това ще бъде много трудно за мен. О, тик е до мен! Най-лесният броуър за убиване! Бам! Един удар го убих. И вече сме летна ваканция. Завършихме втори клас. В четвърти клас сме до 15 юни. То така ми показва, че нямам интернет, че съм далеч от рутера. Не съм на това разстояние от рутера и телевизора. Там, където играя в Fortnite. Аз не мога да снимам на Fortnite, че аз играя от телевизора и нямам камера. Нямам и зелен екран. Не мога да иска да ми купат зелени екрани. Камера. И стол. Това колко е скъп. 200 лева. Има и купат. Не, то с 9 power-up ли, бе? Ара, никога няма да ме убиеш. Защото ти си...
Ако искате другото видео да вдигаме другите бrawleri от първи ранг до някой си 15 поне. Ето, имам боза да се вдига, ти! И тия другите под 10 ранг. Ей, Бит, Грей, Мелоди, Стю, Газ, Густа, Лола, Лори, Джеси, Карл, Гел, Би. Тя сумки. И отпреди Гел отпреди беше Хроматик, Бъс, Хроматик, кой беше друг Хроматик, Лола Хроматик. Други Хроматик, които са били. Байрон не е бил. Така като знам. Бела е била Хроматик през 6-ти сезон, Мола е била Хроматик през 9-ти сезон. Аз ги знам почти всичките Хроматик бrawleri. Бъс е Хроматик бrawler от 7-ми сезон. Гел от първи сезон Хроматик бrawler. Така, Колет е Хроматик бrawler от трети сезон. Аз от 8-ми. Аз е Хроматик бrawler от 8-ми сезон. Манди е от 16-ти сезон Хроматик. Сам от 14-ти, да не се лъжа. Мейси е от 18-ти Хроматик. Аз стигам почти от най-новите. Перъл е от 21-ви. Некои хроматици. Да, тук има много. Лу е от 4-ти сезон Хроматик. Колонел Ръвс от 5-ти сезон Хроматик. Кафанк е от 10-ти сезон Хроматик. Ив е от 11-ти сезон Хроматик. Отис е от 13-ти сезон Хроматик. Джанет е от 12-ти сезон Хроматик май. Бъсър е от 15-ти сезон Хроматик. Арти е от 17-ти сезон Хроматик. Други няма. Да, други няма. Или е Кордилиус. Кордилиус май пропусна. Кордилиус на 19-ти сезон. И сега вдигаме... Още ще вдигаме Бъс. Сега Кристиан след играта не ми праша покана, че Никола ма кикна преди малко. Хора, искате ли трета част да вдигам Едгар на 25 ранг? Пишете долу в коментарите. Пишете ДНК, искам трета част на Едгар. Вдигам Едгар до 25 ранг. Аре. О, той иска да ме замрази. Така убивам и тебе. Бам, бам, бам. Оли. Майне мус. И двамата наведнъж. Направо. Много бързо ще ги вдигам, бе. Само като натискам play again. Маля, искам да си събирам членовете. То телефон не чак до утро. Я така.
Kao срещу Бъс и Бъс победи! Кау. Нема да ми взимаш пауър-аповете, чули ме, Дарио. На тебе ти говоря. Аз ще го вдигна даже и на 35 ранг бързо. Аз играя с 2 пръста. Не с 3. Ебре! Да, знаех си, бе. Охо, това съм аз от стария ми телефон. Мембър съм на паста. Тук кога ме изпревари, бе? Сърч има... Спайк... Не, бе. Аз на кое место съм? На 4-то. Това съм аза. Чакай. Аз дори тук нямам ни един броуър на 20 ранг. Аз не съм играл от стария ми телефон от 107 дни. Все пак имам байрерите да скинем. Имам Кроу и Санди. Това са им броурите от стария телефон. Много добре съм си го развил този акаунт. 9090 купи. 9190 купи. Така нататък. Кико кога ги е направил тия купи, бе? Беги маняци. Тя вики само на 3 в 3 ли? На 3 в 3 игри ли играе, бе? Не може да играе малко Soul Showdown и Dual Showdown. И тя има да. Ама за Дейн Дилски да не го говори. Той има най-шупените броури. Той има кит много шупене, бе. На 2 удара включва си супер пауъра и бам. Той почти да си вдигне първия броуър на 25 ранг. Дейн Дилски, бе. Едгар. Денката бая не е играл. Дай да си го направя Most Trophies. Да си ги направя. Сам мисля да игра Dual Showdown. Ние сега направихме 5 ранг с Бъс. Той ми беше нов наскоро. Проплеер ли си, бе? Аре да видим, бе. Аз даже им взех на то килвата. Аз с Мико ги разбивам, бе. Аз ще шупа един пауър кюб на 2 удара с Мико. Той и бие при мене по 4500 демидж, че той ми е на 90 пауър левел. Кога станахме 2 в 2, бе? Я дай да ги видя. Тук ли сте? Ето ви! 2 в 1. 2 в 1. 2 в 1 са ме били. То си... Това ще само едно... Мале...
летната ваканция, какви вонни битки, жестоки. Ще правим дарителе. Да тонираме някой за врата. А ние знаем кой е. Ние имаме едно момче от класа, което сме равни на врата. И двамата сме добри на работа. Това е Кико. Където ми прати покана преди малко. Той е много добър. Тренирам го много време. Поне една-две седмици го тренирам и той е много добър сега. Сега е много добър. Той е колкото мен е добър. Колкото мен е добър. Наистина. Трябва само да го научим как да се хвърли и да не варди само с кракачени. Да варди и да се хвърля и така без да пада. Е така. Опа! Не бе, толкова ми го взе то. Май! Още 4 кила трябва да направя. И почти и съм си изпълнил квестовете. За душо. Така. Пауър. Ние виждаме все хора, които са кръстили си робот. Хело, къде сте? Двамата наведнъж. Съотборника ми има 0 килда. И си изпълних двата квеста. Колко XP ще ми донесе, бе? Я да видим. 42 купи. 1540. Ай, беше. Щупа тота. Аз няма да я отключвам веднага, Лили. Няма да отключвам веднага. Че аз знам какво трябва да се прави, да си събирам жемовете. Няма да играя на Дюс. Аз ще изчакам Дюс да свърши даже. Дюс е много тъп. Дюс е най-тъпия евент. Аз отдавна не съм играл Джем Граб. Отдавна. Аз играл 2020 просто. Даже 2019. От 4-5 години играл. Аз сега съм на 8. Играл 3-4 години. Не мога и да си го правя. Това е доброто старо време с тия боксове. О! То с Пайпър за малко да ме убие, бе! А то само кери играта. То да престане да ми стилва. Абе, то да престане да ми стилва килвата. Само ми стилва килвата. Престани да ми стилваш килвата. Зато съм фаса да го убия. Да го убих.
What the Sigma? What the Sigma? What the Sigma? What the Sigma? Тук да престане да ми килвате! Да престане да ми стилва килвете то. Гледай, то има 12 кила, като ми стилва килвете. Все пак на всеки win стрик. Не! За 1000 XP да спечеля 8 битки. Аре, като дигна бусна 10 ранг. Ще започна с някой друг да си изпълнявам квестовете. Обещавам. Започвам с някой друг да си ги изпълнявам квестовете, че имам доста квестове. Да изпълнявам за този сезон. Обаче Калян знае къса приема поканата в Brawl Stars, ама не знае в Fortnite къса приема поканата. Каква тази лодка? Не знае къса приема поканата в Fortnite, ама в Brawl Stars знае. Какъв е това? Не знае само за Brawl Stars, ама за Fortnite да не знае. И то даваха в TikTok, че ще се връщат на 8 май кучиите, ама не се върнаха. То сега 30. А утре сме на екскурзия за завършването на година. Аз ще ставам в третата. Ще се запомня какво се научи в това втора. Сега летна ваканция. Арабе, ко ще ми направиш, бе? Ко ще ми направите, бе? Ко ще ми направите, бе? Ко ще ми направиш, бе? Ето! Ми стилва кила. Стилва ми кила. Толкът ми стилва кила. Малъка съм приял за закуска с пица и сиренки. Ти са кефиш, бе. Ти са кефиш, ще си загубя. Още малко. Мале, още малко и стана 8000 купи, бе. Аз трябва даже да вдигам колт на 20 ранг, бе. Да имам по-повече блинк за трофи лига. Като се събуди, като се събуди, да ми събуди. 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 Ти от другите двама от отбора и много играят ранките. Наши им бъдат по-трудни за убиване. То сега си пуска щит. Ако го натиснеш само, можеш и щит да си пуснеш, бе. То. Как ги взех джамбата, като тръгах да го замръзна. No! Мале, ядосан съм, бе. Аре, бе.
ни влиза 3 в 1. Мама, криминал. Кой се, бе? Екскурзията ни тръгва от Кнежа към Черни осъм, Троянския манастир, Трояни, Кнежа. Аре, вдигам 10 ранг бъс. Още 5 купи да вдигна бъс на 10 ранг. Мога и да направя втора част. В понеделник мога да направя още едно видео в понеделник. Не, в неделя. В неделя. Ще качвам видеа понеделник, четвъртък, неделя. От 9 часа. Ще го снимам в 8:30 и ще го качвам в 9. Сега ще съм закъснял с половин час. Останах на плюмка и половина. Това трото е зараз. А вие изтеглихте ли сте новата игра? Supercell Squadbusters. Не! Тя ми влиза 3 в 1, ще се ядоса. Това ще ми бъде първата загуба. Не! Това беше на последната секунда! На последната секунда беше, бе! Май, това беше на последната секунда! Айде, бе! Аре, бе! И хора, ако ви харесам това видео, дайте ми лайк и се абонирайте за канала. И го казвам пак, за да стигнем 50 абоната. И после 100, 200, така нататък. И от мене, чао!